И здравейте хора, аз съм Вито, тук сме Легион и ние сме в Warcraft. И тук намерихме някакъв стронгхолд. Скачай, Фенде. Да, бе, скачам, бе. Сега скачам. Портне ме! Идвай. Не, Как си излиза от тук? Ти нямаш фарезист, нали? нямам. Бързо. Чакай. Готово. Малко ми е топло. Мен вече не. Айде се прибираме. И после такова ме... Оле. Какво стана? Къде? Натам сме. Да. Аз затова го направих, че това влачи от тук. Да, той енда е на 400 блока от спауна. Та портала не отива на спауна, Да. защото аз реших да направя портал на спауна. И сега заради тебе Ай, да човек! Някаква идея? как си го направил? Ми... Не знам, има един газ, който не ми харесва. Аз знам назад. Аз ще го направя и трябва да отида вкъщи да взема. Ама къде е? Чакай бе, няма ли такова? Аз само моя пълен викам. Чакай, май ни беше това пъти. Това е бе, нали на там е портала? Там ли? Да. Чай, че ще се израз. Чай, Къде е пътя? Сега ако му бутне някакъв газ, ще си виновен. Ай, чш! Браво на тебе, Нико. Абе, аз се оплаших от лавата. Тук малко джамп. Виждате колко букшелфове имаме. Защото сме цигани. Защото сме цигани. Аз имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 стака букшелфове. Човек, що не чуш, че нямаме път до къщата? Аз нали... Ай, шит. Видя ли го е? Кой? Върнах му топката. Да се изкачи без мен. Да, така тук в този епизод ще ходим до това, ще покажем развитие и ще паузирам докато активираме той. Ето на там ни е пътя. Как се е прекъснал? Това да отиде. Не знам. Толкова е светло, защото си направихме brightness 10k. Кажи на какъв игрек. Шит. Каква височина сме? За малко. 81. Окей. Доволно слагай. Насам се. Аз после ще направя едно влакче. Добра идея. Направим тук. После в следващия епизод ще правим влакчето. Аз събрах малко голд. Там. Колко имам? 5 голд. Ма ние нали имаме в често малко. От тук ще дава. Трябва да го оградиме влакчето да не изстреляте педерас. Добре. Мислих, че ще падна. И аз помислих, че има някаква пропаст отдолу. И викам, майлей. Заминаваме. Да. Ауч. Това ти като спринтиш пред мене, аз какво да те направя? Ей, чш! Има врата и знам как да я използвам. Ела ми бе. Джо, тука бе. Къде бе? Тука. Тука. Къде избега той? Аре, че уния ще намерят. Охо, ме се пичама. Буст и давам с кнокбак двойка. Ела ми тука, ела ми бе, ела ми бе. Ела ми бе, имам врата бе. Имам врата бе, имам врата. Моите вече са вкъщи. Мангал. Много спорта заради тебе. Тъпо ще аз съпортвам.
Сега. Ела тука е, ела тука е. Кой звучи? Аре бе. Аре, ком спеш. Чай да покажа фермата е. Вижте, морковите е. Защото сме зайци. Моркови. О, фък. Брата. Служи и твоите. Кажи, слушай тази врата. Ще ми трябва противите. Що ми взе вратата, цигани? Аз съм къдец. Ужас. Пак лагна, става и ми върнаха диамантите. Двойно. Да. Вчера като крашна интернет Awakening ни се удвоиха диамантите и всички, повечето простоти един лък ни се удвои. What the fuck? Що то диамант е много бърт. Къде трябва да остава букшелфовете? При дървото. Да. Гледай, само отвори да гледаш колко букшелфа остава. Ясно. Има една чейн каска, ще остава при броните. Седем стака букшелфа. Нямам, ще оставя патрони. Кой ви някъде релса? Друг епизод ще бием Ендър Дракона. Надявам се с Awakening. Empty мапа. Сега ще го използвам. Аз колям букуци. Бати шита, взимай. Не мапа. Тук сме. Сега ще обера фермата и ще спирам епизода. Ние сме доста развити, меко казано. Намерихме енда във втория ден. Третия ден. Ма не успяхме вчера вечерта да го експлорим, защото спря сървъра. Защото вече не е 24/7, тъй като хостера е Awakening. Защото предишният хостер е Лайно. Голямо. Някакво лапенце там беше. Окей. Съм в Майншафт глупости. Не знам. Следващия епизод или ще правим влакче от мене до него, или ще правим влакче от мене до Енда, или ще бием дракона. Или ще пранкваме боксер. Да. С бедрок. С моркови ще го пранкнем. И да. Чай обирам по селския начин. Тук... Да, нямаш релси, затова ще си взема цялото желязо и се тръгвам. Ей. Ще знаеш какъв меч имам. Сега. Знаеш, аз къв пистолет взях от честа. Power 4. Ага. Мазъм меча ми е Sharpness 4, Looting 3, Fire Spec 2, Knockback 2. Няма значение. И си мина 3 хита с него. Ей. Аз имам 2 почванки за религия. Аз имам Fire Resist. Аз какво ще покажа? На мен ми се напълни инвентара с моркови, човек. Толкова му дай на малко. Аз съм го обрал цялото. Колко? Супер. Половината. Аз ще Чао, търся Майншафт. Майншафт има на острова. Знам. Ние сме на остров на 3К блока от спаун. 4. Да, 4. На 2 острова, той е на съседния. Кажи имението Добре, айде отивам да ти покажа мирижливото имение. Ти завърши ли го? Да. Аз сега ще покажа завършената къща на Легиона. Сам дет много заведено. Ето трябва да дам това пътя. Правим едно влакче под земята другия път. Аз мисля да енчантвам лъкове, за да бием господин Ендър Дракон. Да. Господин Дракон. Дай. Хубаво вчера крашна сървър, ни се отвоиха диамантчетата. Сега имам само 28. Сега аз имам един стак и нещо. И трябва да се заздравя, какво ще направи.
Вижте тази миризлива къща. Вижте, само от тук се вижда как смърди. Да, О, фак. о, И сега се изкачваме. Къде са ти стълбите пак не... те сливат много с интериора. Ма що не ги Да. направиш додолу? там флаш. Защото не се бе. Спокойно ще ги направя. Ти ми отвориш ли? Абе бе! Ето едно цветенце. Това ме къща. Както виждате, жестоко декорирана. Да. С факли. Торчове, аз им викам свещи, така че си мълчи, не са факти, свещи са. Каква тази къща е? На минимапа ти е седал някакъв... Не я знам. Тука... Минимапа ни изглежда яко, ама... Тука рендом дърво. Тука му е кошарското легло. Колко Пусти ми го даде, значи и че се случват, така че... Охо! Та хубава броня на 10 000. Значи се... О, сълза от гаст. Взимай си ги, яко. Не и сълза. Но ние си имаме. И са... Виж колко години. Само ти О, видео. фък. Сега се връщаме и отиваме до... И ние ще ходим до Стронгхолда, ще взимаме очите от Ендера и ще оправим портала и ще правим влакче и следващия епизод очаквате влакчето да е готово и да се парза и се лъзгаме. И това беше всичко. Чао!